Хора, какво искате да ви кажа за това? А, как искате да изказвам мнение при положение, че съм си глътнала граматиката от вече стана не знам си колко време да гледам тези цифри на тематичните. А, Няма да ще гледам да не ги обиждам много, защото те са а, най... те са най-известните малки компютърни нинджи от аз. Ами, всъщност е супер жалко, че са на 10, поради което ам, знаят как да обиждат, знаят, а, знаят, а, знаят всички ненужни неща, не и нещата, които супер със сигурност ще им трябват някой ден. При положение, че са на 10, че не знаят кой е президента на България и коя е столицата ни, това е супер жалко. Често казано, не се правя на много голяма или нещо сорта, обаче аз на 10 години не отделях толкова голямо внимание на интернет и на компютъра в крайна сметка. Мисля, че тези деца трябва да бъдат а, те да знам, трябва да им се обърне внимание на децата, то почва от родителите, естествено. То се личи, че явно са доста разпространени, че нещо, но супер е жалко, защото те са също моето поколение и не мога да се представя колко бързо затъпява поколението ми. Как може хората а, да казват, че ние сме един вид бъдещето на страната, при положение, че а, то се е видяло вече, че няма да се бъдеще. Как искате една страна като нашата да преуспее, при положение, че малко по-големите учат моето поколение на точно това, да се обиждат в интернет пространството, да се правим да сме на 10, да се правим на 20 годишни с думите. Аз съм много яка, не ми се правете и така нататък, ами като не гледате супер е жалко за тези две малки ученца. Ами, още дето това ми е мисля, че тези деца трябва да бъдат погледнати от родителите си и е супер жалко, че повечето деца на тяхната възраст, малко по-малко дори от тях, се държат супер жалко. Например, 7-8 годишните ученца пасуват по-зле от един стар карцар. Еми, да, жалко е. Съжалявам, че това поколение, нашето поколение ще е бъдещето на нашата